Скъпи съотечественици, отборяваме последните минути на отиващата си година. В уюта на дома, сред дългочакани гости и приятели или на изпълнения скоро площад, отправяме заедно поглед към новата 2026 с обща надежда тя да е по-добра за близките ни и за България. Позволете ми да пожелая на всички вас здраве, радости и вдъхновение. Нека в домовете ви цари мир, любов и благоденствие. В смутни периоди семейството и приятелите са нашето упование. Пожелавам ви те да ви носят уют и подкрепа. Нека следващите месеци сбъднат вашите лични мечти и нашата споделена мечта за мирна, свободна, благоденстваща и справедлива България. Да ни е честита новата 2026 година!